Аз се вдигнах на шипка. В светъл пролетен ден. Памета ми накара тук да си родих. Зрънце от вашата вяра, капка от вашата кръв. Тиме, дядо извико, опълченец юнак. Зрънце от вашата вяра, капка от вашата кръв. Цяла вечност кампании без вмен до сега, а стоя на Балкана, горд изправил с нога. И целувам те, стар и мъдър кремъчен връх. Зрънце от вашата вяра, капка от вашата кръв. Вечно ти ще синее планината стара, и до край ще живее в мене вашата вяра. Виждам искри от ярок в български лив. Зрънце от моята вяра, капка от моята кръв. Добрый день, уважаемые дамы и господа! Добър ден, скъпи сънародници! Честит национален празник на България! Честит 3 март! Честито освобождение! Сегодня, по случаю 135-й годовщины освобождения Болгарии от турецкого ига, мы говорим вам добро пожаловать на праздник памяти и благоговейного преклонения перед подвигом всех павших на поле брани за свободу Болгарии. 3 март – това е дата, която всички ние трябва да помним, защото ни е дала най-святото – свобода. 3 март е ден, сложил край на 5-вековно родство и край на една величава борба, взела много скъпи жертви от огъня на бунтове и въстания. Днес прекланяме глава и пред хилядите обикновени войни, оставили костите си на стотици, дори хиляди километри от отечеството си. Като благодарни потомци отдаваме почит и на славното българско опълчение, което изми срама и болката от априлското въстание. Митинг, посвященный годовщине освобождения Республики Болгарии от турецкого ига, объявляется открытым. Варта! Для зустрічі з фронту! Зброю! Честь! Стефан Славов, Тодор Киров. Тези и още много други възпитаници на Болградската гимназия, млади, смели и доблестни командири, дали всичко от себе си и надминали себе си със спасители на България. Наступает минута молчания. От имени Одесского областного совета и Одесской облгосадминистрации. От Генералното консулство на Република България в град Одеса.
потомцы от Республика Молдова. От благодарных потомков города Болграда и Болградского района. От благодарните потомци от Измаилский район. От благодарных потомков от Арцизского района. От благодарните потомци от Саратский район. Благодарните потомцы от Тарутинский и Вильнийский район. От благодарных потомков от Татарбунарского и Килийского района. Благодарните потомцы от Автономная Республика Крым. От благодарных потомков из Запорожской области. От благодарните потомцы от Улшанка, Кировоградская область. От всички благодарни потомци. Аз искам да върна малко в историята, особено нашето поколение. Като нашите деди и баби казваха как бяха изклани, колко семьи у България бяха изклани. Какви песни те пееха за тия трагическите 500 годишно рабство. Към сложните дипломатически преговори и, разбира се, към героизма на бойците, участници в тези действия. Преди 3 дни една авторитетна телеграфна агенция обяви, че настоящия митинг е в чест на края на руско-турската война. Thank you.